Но както и да е, тук ти трябват стопове, броня, не знам си какво. Тия тук добавки към калници. Я да им тук какво има. Това иска отваряне. Чая да го отворя, бе. Това е много странно. Няма капачки, няма нищо. Диск има, трябва да се провери какво има на него. Само се една любов. Тъй, вътре чистичко, не е пак толкова зле в сравнение с други. Lift Master. Това би трябвало да е за гаражни врати. Ето има батерия, така че собственик, ако има гаражна врата, може да се го настрои. Упростено. Его, ръчни, мръчни. Къде се смеят скоростите, бе? С бутони ли, бе? Дай му жега, намали, ревърси. Има икономия тук. С това може би ще минавате GTP. Не знам. Мултимедията не е толкова лоша. Има подгрев на седалките. Какво искате повече от тази кола? Подгрев дори има на волана. Ето вижте. Волана не е хич лош. Усеща се масивен, готин. Дори има и пера. То с тази кола къде ще се спортирате. Може да се филмирате за някакви работи, не знам. Това какво е? Странно. Салфетки има. Шибидаха. И тук вече важната част. Жепкантото. Само документация. Нищо интересно. Тук като екстри багажник имаме, отваряме, топа няма ток. Следене на ленти има, това е интересно, готино е. Това и да го включите, го изключите, според мен няма да има файда. Това е готино, може да си зареждате телефона, тук поставяте го и започва да ви го зарежда моментално. Това е много яка екстричка. Не е лоша колата, но знаете кое е най-важното. Най-важно е на какви пари е дошла, защото просто трябва да е на далавера, това е цялата работа.